кажа как да станеш световен шампион по канадска борба, тренирайки всеки ден. И ще имаш всичко това. Първо, тренировките ти трябва да са максимално тежки и кратки. Тоест, винаги вдигаш максимума ти, даже и отгоре. Ако се бориш, ще бориш на живот и смърт, като правиш между 4 и 8 серии. Така развиваш максималната си сила, без да претоварваш тялото. Второ, тренираш дори когато си възпален и ръцете те болят. По този начин каляваш психиката си, защото на състезание никой няма да те пази. Трето, в почивните си дни правиш леки тренировки с много повторения, за да минава кръв през ръцете. По този начин ускоряваш възстановяването си. Бонус. За най-сигурно, намери клопотнинка в профила ми или се свържи с мен налично, за да те тренирам. Ще ти кажа как да станеш световен шампион по канадска борба, тренирайки всеки ден. И ще имаш всичко това. Първо, тренировките ти трябва да са максимално тежки и кратки. Тоест, винаги вдигаш максимума ти, даже и отгоре. Ако се бориш, ще бориш на живот и смърт, като правиш между 4 и 8 серии. Така развиваш максималната си сила, без да претоварваш тялото. Второ, тренираш дори когато си възпален и ръцете те болят. По този начин каляваш психиката си, защото на състезание никой няма да те пази. Трето, в почивните си дни правиш леки тренировки с много повторения, за да минава кръв през ръцете. По този начин ускоряваш възстановяването си. Бонус. За най-сигурно, намери клопотнинка в профила ми или се свържи с мен налично, за да те тренирам.